Стани. Ела при мене ти, Руменчо. Дръж я питката, аз ще ти кажа кога. Ти не гледай у масата. Троянчо. Сега. Събудил ли си се? Сега. Сега чакай. Какво? Трябва да изтъркаляме натам? Троянчо. Айде, маминко. Айде. Хоп. Ту-ту. Ще пълнеш ли, бе? Айде, мам. Остави го. Остави го. Вие светката си му дехте ръка. Хайде, баби. Дам си ми дам. Хайде ти. Хайде, баби. Иди да си вземеш. Хайде. Взимай. Няма да не пътнеш книгата. Никой да не диша. Тан-тарадан, тарадан, тан-тан, тан-тан. Тихо да ми го. Тихо. Не го заплесквай. Стани право да видим сега. Объркахте го. Стигнеш. Объркахте го толкова много неща. Тихо, тихо. Браво, бе! Футболист! Браво! Тихо сега, нека да видим за си вземе. Разочарова всички. Браво, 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 браво. Всички разочарова. Няма да вземе нищо. Вземи някой лев, бе. Остави го. Румен. Браво, браво, браво. Остави го. Ай, вземи си нещо там, бе, мамо. Дай, вземи си, бе, баба. Непредвидим като баща си. Вземи си, бе, баба. Какво ще си харесаш? Да. Пача. Пача. Той толкова обича да носи. Пача. Мишката. Айде, Мишка. Чакай да, чакай да. Това само ми проверя дали внимавате. Снимате го с всичките работи един ден, като порасте, и ето мама хвани това. Айде стига си ръка, де. Дай на бат. Най-щедро. Дай на бат. Дай на мен. Браво, браво, браво. Жени! Браво, Да, браво. да. Добре, добре. Браво, Точно, Янчо. добре. Точно така, браточка. Само хлеба и мишката, да знаеш. Там е спасението. Така е. Да. Но мишката не става за ядене хляба. Само омлакивце. Руменчо, Ето. мило. Полека. Давай, давай. Точно така. Остави го, Румен. И ще лазиме, значи. Точно така. Удри. Мишка е нова. Удри, удри. Втори. Така е. Човек не трябва да спира една професия. Трябва да има много професии. Чакай, баба. Руменчо, остави Троян. Чакай, баба. Добре, само секунда. Знам, че ти много се радваш. Но на него първо и на Руменчо. На Румен дай и да ходи да даде да. На Троянчо с мет беше в интернет. Да без мед. Айде, че му мацна. Виж. Само с хляб. Троянчо, ела, амам. Ела. Мамо, сега ми пусни моята песен. Иди при мамка, лапа. Дай ръчичка. Мамо, трябва ми зарядите. Точно така. Ясо Калиспера. Мишката става на Мишка. Трояне. Сега ще търсиме котката. А къде ни е котката? Мишката е такова, обаче сега къде е котката? Голям комат е, баба. Мале какъв голям комат ти дадаха. Ще изчакаш, Мале какъв голям. Румене, прекалявай. Дай да се Не, искам да Това си бъда хубаво, бе, баба. Като тя. кауза пердута. Не. Бе, Троянчо, що ми каза, че топката да не те чакаме да спиш? Защо, Ей, бе? сега всички са разочаровани, тата. Точно така. Изненада ги. Той я Това махна е това само. копче, червеното. Тате, Татко, кажи. какво мога там червеното копче? Показва колко секунди вече снимаме клипче. Добре. Айде, Янски. Руменчо, взимай твоето хлебче и почни да тича. Ела. Така, за да може приятно да тича, да не се спъва. Ела при тата. Добре, взимам едно хлеб. Ей, министър-председател ще стане сега, извинете. Да, пожарникарка така. Да, министър-председател стана пожарника. Минимум. Айде, тичай. Не толкова голяма хапка, бе. Хлебчето без Троянчо.
да те гони, почваш да тичаш и се връщаш. Математиката се насладна. Маля, каква голяма хапка. Айде. Дали ще Баба изплюя? те прибира.